Днес ще се опитваме да засегнем три основни аспекта в темата на биоенергията. Ще прегледаме основните политики в тази сфера. Ще дадем пример за едно много интересно и предизвикателно за нас състезание за иновации в сферата и също два успешни примера от бизнеса. Днес имаме така доста разнообразен панел, бих казала, без да е в някакъв конкретен ред. Калина Цолова с Центъра за изследване на демокрацията, Райна Попова от WWF, Петко Анчев от AgroCO2 и Геннадий Бондарев от Епицентрико. Давам първо думата на Калина, която ще ни представи едно състезание, което приключи съвсем наскоро, от което мисля, че и ние като организация и самите участници имаха доста голяма полза. Кали, давам ти думата. Благодаря ти, Наде. Аз ще се изправя. И от мен големи благодарности, че останахте в този слънчев следобед с нас. Надявам се, че темите, които сме ви подготвили, ще ви бъдат интересни и ще научите нещо ново. Аз имам честа да ви разкажа за едно от нашите най-скорошни приключения, с което ние сме изключително горди в Центъра. Това е едно състезание за иновации в сферата на биоенергията, като държа да отбележа, че за последните 5 години подобни онлайн състезания са организирани само 2 пъти, така в Европа, ние за тези, които знаем. Така че сме изключително щастливи, че бяхме едни от организаторите. Както името подсказва, с тръст, поведе се на английски и сега ще разберете малко повече. Надявам се, че можете да видите от светлината банера. Допитахме се до AI как си представя бъдещето на биоенергията и как обществата имат повече доверие в този енергиен ресурс. И това беше генерираното изображение. Това състезание се проведе изцяло онлайн, както спомена вече, в рамките на миналата година, като сме изключително щастливи, че въпреки, че проведохме информационната кампания и набирането на участници през лятото, ние всъщност успяхме да достигнем до кандидати, включително извън Европа. Получихме кандидатури от Индия, от Канада, включително и от Того, което за нас беше много приятна изненада. Това беше концепцията на това състезание. Искахме да идентифицираме концепции за технологични концепции в по-ранен стадий, които са в момента в процес на разработка от изследователски институции и университети или стартиращи бизнеси, като условието беше първоначално те да са в Европейския съюз, но ние разширихме обхвата си, включихме една компания от Великобритания. И в рамките на 2 workshop-а, за които ще разкажа малко повече на следващите слайдове, ние им помогнахме да адресират за 2 от най-важните аспекти на всяка една разработка и на всяка една технология, независимо дали става въпрос за биоенергия или друга технология, именно как успехите на тази технология се комуникират с широката общественост и как тези компании и тези разработки могат да наберат финансиране, тъй като това са двата най-ключови въпроси. Как ще си осигурим потребители, които да консумират нашия продукт и как ще осигурим финансиране. Споменах малко подробности. В крайна сметка от всички концепции, които получихме, екип от жури от няколко държави, включително от Shell, Великобритания, от Шведския изследователски институт, от един от водещите австрийски центрове за биоенергия, включително и от нас, Центъра за изследване на демокрацията, избрахме най-интересните за нас концепции, като участниците бяха от Германия, Франция, Великобритания, както се спомена. Имаше една компания и от България, която също беше много приятна. Ето тук може да видите също 2 от лицата, на които дължим успеха на workshop-овете. Това бяха нашите говорители. Сме изключително щастливи, че успяхме да работим с 2 от най-изявените професионалисти в своята сфера. Никола Килеков, може би някой от вас го познава, той е един от създателите на Рацио,
платформа за комуникиране на науката на разбираем език, водещ на подкаст на Рацио, и той с голям ентусиазъм прегърна нашата идея, нашето състезание. Той разказа на участниците и действително се показа как могат да преведат на разбираем език техните концепции, които наистина за човек, който не се занимава в сферата на биоенергията и биогоривата, може да бъде непонятна. Госпожа Мария Христова, може би също някои от вас се познават, тя е основател на Agri Ventures, една от първите ангелски компании, вечер компании, не знам точно превод на български на Angel Ventures. Тя е създател на Agri Ventures, като се специализирали изцяло в компании от агрисектора, и тя разказва на участниците как могат да намерят правилното финансиране, не само на европейско ниво като финансиране, но включително и частни организации и донори. Като след тези два въркшопа, участниците имаха няколко седмици време, в което да доразработят своите концепции, да ги представят пред панел от жури, отново същите членове от международното жури, и след няколко седмици дебатиране кой да бъде победителя, избрахме Biomassets, като съм ги сложила грамотата, с която ги наградихме. Какво спечелихме? Ще ви разкажа и за тяхната концепция, но главната ни награда беше да им дадем платформа да разкажат за своята разработка на един от най-големите форуми за биоенергия, който се проведе миналата седмица в Брюксел, под егидата на Европейската платформа за технологични иновации в биоенергията, ЕТИП Bioenergy. Виждате тяхното лого горе. Така че за тях това беше една изключителна възможност и получихме много добра обратна връзка, включително въпреки че се проведе едва миналата седмица, вече ни споделиха, че са успели да намерят нови партньори. С какво се занимава тяхната компания? Най-общо казано, използват силата и енергията на сламата, като ще чуем малко по-късно в една от останалите презентации как може да се използва сламата като енергиен ресурс. И тяхната разработка в момента е допълнително се внедрява в района на Баден-Вюртемберг. Може да разберете малко повече на техния сайт. И отново не знам да може да видите, но това е следващия момент на гордост, когато ги наградихме и те можаха да представят своята концепция пред близо 60 представители на индустрията, включително на биогорива. Я споменах Shell, но не само, пред представители на Европейската комисия, така че това е един страхотен успех и искам да благодаря на колежката ми Рамина, защото тя много ми помогна в организацията и на Нади, разбира се, тъй като така звучи като един страхотен успех, но всъщност ако не сте се занимавали с организацията на онлайн Challenge, Bandalab, знам, че WWF имахте нещо подобно. Това е едно изключително сериозно начинание, така че сме готови за следващите подобни предизвикателства пред нас. Благодаря ви. Благодаря ти, Кали. Мисля, че това е много добър начин да преминем към следващите говорители. Признавам, малко ще сменя реда, защото просто ми се струва по-логично. Може би Геннади да продължи, защото той ще представи също технология, свързана с сламата. Признавам, аз съм много любопитна, не знам нищо по темата, така че Геннади, ти си. Много благодаря. Здравейте, аз съм Геннади Кондарев. Познат съм от повечето хора тук няколко шапки, но днес всъщност в ролята си на представител на един малък консултантски бизнес и фирма, която е представител за България на холандски котли на биомаса и сушилни за дървесина. Един от водещите ни проекти в България, изграден през 2018 и сега пред разширяване, повече от удвояване на капацитета му, е в Ловеч, в предприятие, което се казва Фуражни храни. Всъщност е едно малко чудесно семейно предприятие, което произвежда храни за домашни любимци, така познатите гранули за кучета и котки. Това е процес, който има нужда от много топлина. Те използват пара, която е произведена от котел, който гори слама.
Горенето на слама звучи като един много простичък процес, но всъщност изисква доста ноу-хау, защото когато имате пали слама, нужно е определено стандартизиране на влажност, на определени параметри, за да може тя да бъде използвана по ефективен начин. След това има инсталации, които помагат, така да се каже, да се раздроби, да се разпуха малко тази слама. Преди всичко това да влезе в точно определен ред в котела, където също процесите са изключително контролирани, за да може максимално ефективно да се извлече енергията при горенето и да можем да постигнем тези параметри, които са необходими в дадено производство. Имаме едно кратко видео, което може би вече мина зад гърба ми, което показва този съществуващия проект. Всъщност така изглежда котела. Той е една голяма маса от огнеупорни тухли и желязо. Но, както казах, нали, всички параметри на контролиране на процесите са това, което реално прави ефективна една такава инсталация. Котела е с мощност 2,3 мегавата. Котела, който предстои да бъде изграден до края на тази година, е още 3,4 мегавата, така че това ще се превърне в една производствена мощност от близо 6 мегавата. Тези котли се използват на годишна база, защото предприятието не е с непрекъснат цикъл, което е идеалният вариант, но всъщност те си работят сутрин до към късна следобед до 5 и събота и неделя почиват и всъщност тези котли не се използват на 100%, т.е. нямаме 8000 часа работа, както е в една максимално използвана и изцедена индустриална инсталация. И в рамките на тези процеси, по наши изчисления, това, което се спестява като емисии на годишна база е около 6 килотона емисии, което е доста съществено. Това е спрямо алтернативата да се използва природен газ. Сега, хубавото на такъв тип системи, аз малко ще кажа и за рисковете от използването на биомасата. Се надявам да ми каже, ако започне да злоупотребявам с времето. Но всъщност хубавото на такъв вид инсталации, ако искаме да имаме наистина полезен ефект от биомасата, това трябва да бъде биомаса, която е извлечена сравнително наблизо. Т.е. да нямаме много далечен транспорт, който води също до допълнителни емисии, защото ако има ползи от биомасата, нали, тя трябва да бъде устойчиво добита, по възможност такава кратко живееща, както е сламата, нали, защото ако изсечем една вековна гора, ефектът е съвсем различен. Всъщност да бъдат спазени тези критерии на жизнения цикъл на горивата, които могат по доказуем начин, т.е. да бъде изчислено наистина какви емисии спестяват и колко е намален отпечатъка изобщо върху околната среда, върху климата и върху околната среда от използването на тази биомаса. Така че в нашия случай имаме инсталация, която е няколко мегавата. Всичката слама се добива в радиус от по-малко от 20 км. Всъщност предприятието с една от фирмите, от семейните фирми, всъщност се занимават и с земеделски бизнес и те на практика са си затворили цикъла в това предприятие. За да позеленеят напълно в това, което правят колегите, всъщност те, понеже предприятието консумира и немалко електроенергия, вече са изградили около 600 кВт пика фотоволтаици и върху покривите си, което може би видяхте на видеото. Така както казах, биомасата може да бъде и добро и зло. Действително, просто трябва да се следят тези параметри, които са свързани с жизнения цикъл, ако искаме да имаме наистина ползи. Нещата, които трябва да се отчитат, когато става въпрос за критерии за устойчивост, са свързани с това наистина на база на жизнения цикъл колко процента се намаляват емисиите на парникови газове. Има ли ситуация, при която всъщност биомасата, която се използва, може да се използва с някаква по-добра цел, т.е. имаме иерархия на стъпаловидно използване на биомасата. Ако имаме, да кажем, дървесина, която може да се използва в строителство или в мебелна индустрия или за някаква друга цел, също се по-добре да използваме там. Ако имаме хранителни остатъци, от които може да бъде извлечена хранителна стойност, е по-добре да бъде извлечена тази хранителна стойност. И едва тогава, когато в рамките на това стъпаловидно използване на биомасата
сме успели да извлечем всички други ползи от нея, може да си позволим да използваме за такива енергийни нужди. И пак, на финала на жизнения цикъл на това, което сме направили, било то директно изгаряне, от което имаме пепел. Всъщност тази пепел също е богата на хранителни вещества. В нея, ако няма, разбира се, химикали и примеси, или не е горена с нещо, с някакъв друг отпадък, тя е богата на фосфор и на калий, може да бъде връщана в почвите или, да кажем, в процесите, които са свързани с производството на биогаз. И имаме също отпадни материали, които могат да бъдат използвани в селското стопанство. Благодаря ти, Геннади, и мисля, че така, без да сме го планирали особено, всъщност дискусията върви много добре. Ти доста добре очерта, всъщност, че често, когато говорим за биоенергия, повечето хора може би си мислят само за дърва. Всъщност, биоенергията идва от много различни видове ресурси и се нуждае обаче от една добра политическа и регулаторна рамка и като цяло добро разбиране на ползите, нуждите и така нататък на технологиите. Така че давам думата на Райна, която пък ще ни разкаже малко повече. Се надявам точно за рамките, в които може да се използва биоенергията. Да, само че аз да предупредя, че се бях подготвила за аудитория предимно от студенти и презентацията ми е на много базово ниво, така че се съмнявам да успея да изненадам няколко от вас с съдържанието й. Ще дам една стъпка назад и ще започна с това накратко да обясним какво всъщност е биоенергията и какво всъщност е биомасата, защото ние си говорим цяла вечер за тези неща, но не съм сигурна дали всички ги го знаят. Биоенергията е енергия, която се произвежда на основата на биомаса, като има три основни процеса, при които тази енергия може да се генерира. Първото е изгарянето, за което най-вероятно всички се досещаме интуитивно. Другите два са свързани с ферментация и газификация. А какво е биомасата? Биомасата на практика е всичко на растителна основа, което ни заобикаля. Тоест, отново, нали, като говорим за биомаса, повечето хора си почват да мислят в кубици и да си представя изсечена гора, както нали, каза Геннади, но биомаса може да бъде и остатъчна биомаса след земеделието. Имахме много интересен проект, ще направя едно леко отклонение преди години, в което всъщност при поддръжката на една влажна зона в Персина се косеше тръстика и папур, за да се освобождава водни огледала, защото иначе птиците и биоразнообразието на влажната зона не може да съществува според най-добрите си параметри. И сега това, което ние тогава направихме, е, че изследвахме потенциала на тръстиката и папура за пелети и се оказа, че те са съпоставими с пелетите от дървесна биомаса. Така че това беше потенциален бизнес модел. Такива алтернативи трябва да се обследват непрекъснато, защото действително е грешно да си мислим за изгаряне на гора, когато имаме много повече алтернативи и особено когато говорим за възобновяема енергия и когато говорим за устойчивост. Минавам нататък. Сега, биоенергията и нейната роля. Значи, биоенергията е важен стълб на декарбонизацията и енергийния преход. Всички знаете, че Европейския съюз си е поставил за цел до 2050 да стане климатично неутрален и освен това да стане енергийно независим. Ние не можем да минем без биоенергията в този сценарий до 2050 година и това означава в най-общия случай, че ще се увеличава ръста на биоенергия от гледна точка на горива, заместителна горива, на нефт и газ по-скоро, и в същото време ще спада битовото потребление за отопление. Необходими са усилия, за да може това нещо да се случи и е необходимо политическа воля и рамка законодателна, която да го позволи това нещо. Естествено е важно да се спазват критериите за устойчивост и е важно да се разграничават видовете биомаса, в това число и твърдите битови отпадъци и техния дял в производството на енергия.
Анализ и оценка на необходимите количества и видове биомаса и спазване на каскадния принцип. Това Геннадий го спомена вече преди малко. Ако един вид биомаса може да бъде използвана за нещо друго, преди тя да бъде изгорена или да мине през някакъв процес на ферментация, газификация, за да стане на биоенергия, това трябва да се случва с приоритет. Използването на биомаса за производство на биоенергия трябва да е последната стъпка от процеса. Кои са стратегическите документи в България, които по някакъв начин регламентират употребата на биоенергия в България? Това е за Закона за енергия от възобновяеми източници, интегрирания национален план в областта на енергетиката и климата, който най-често ще го чувате като ИМПЕК и ЗЕВИ. Първото е ЗЕВИ, защото си признавам, аз когато започвам да работя в ВВ България, това море от абревиатури просто ме уморяваше и никой не си прави труда да ти обясни какво по дяволите е ЗЕВИ, какво е ИМПЕК и ти трябва да го разбираш сам. Това не винаги е толкова лесно. Така че ЗЕВИ е закона за възобновяеми източници, а ИМПЕК е интегрирания национален план. Националният план за действие за енергетика от горска биомаса, той си няма абревиатура, Миля. Но и не е особено актуален, така че той има нужда да бъде ревизиран. Трите документа трябва да се допълват взаимно и да допринасят за тази климатична неутралност, която трябва да постигнем през 2050-та. Къде ми изчезнаха слайдовете? Добре. Така. Най-актуалният е ИМПЕК. Сега, пак слагам една скоба за ИМПЕК. ИМПЕК трябваше да бъде предаден в своя финален вид миналата пролет. Това почти се случи. Реално, миналата есен предадохме нещо като финална версия на ИМПЕК към Европейската комисия, но тя не е минала своята екологична оценка. Това нещо предстои да се случи и е много вероятно да се забави във времето като процес, защото от Министерството на околната среда са си поставили доста амбициозни цели по отношение на тази екологична оценка, което само по себе си е прекрасно, но най-вероятно ИМПЕК, който е документ, който би трябвало да е валиден до 2030 година, може би ще го имаме официално през 2027 най-рано, евентуално, и той регламентира какви са нашите цели за много неща, но и за ВЕИ включително до 2030 година. За ВЕИ до 2030 година около 35% трябва да е дял на възобновяема енергия, като тук можете да видите от тези 35 как са разпределени. Около 50% за електрическа, около 45% отопление и охлаждане и останалите 30% отиват към транспорта. Сега, ИМПЕК стъпва на различни сценарии. Има два, които биват разглеждани там като основни и те се наричат ВАМ и ВЕМ. Също абревиатури, които доста често вероятно ще ви застигат. Като ВАМ е по-амбициозния, а ВЕМ е горе-долу пътя, по който си вървиме и към момента. За да можем ние да постигнем нашата климатична неутралност и да отговорим на очакванията на Европейския съюз, ние ще трябва естествено да спазваме по-амбициозния сценарий. По-амбициозния сценарий, сега тук очаквам, че нищо не виждате, но това е по-амбициозният сценарий, това е ако продължаваме да си действаме както до сега. И като цяло тук можете да видите, че се покачва делът на възобновяема енергия и при двата сценария, но при единия трябва да постигнем 85% през 2050-та, при амбициозния. Така, минавам нататък. Крайно потребление на енергия от твърда биомаса. Това е при нискоамбициозния сценарий. Отново няма да влизам в детайли, но на графиката, която не виждате, се вижда една стрелка, която сочи надолу. Тоест, дори при нискоамбициозния сценарий, ние имаме цел да занижаваме потреблението на биомаса за биоенергия. Тук при по-амбициозния сценарий се вижда, че нищо не виждате, но нали, се вижда, че употребата на биомаса е дори с още по-занижени количества.
Така, прогноза за инсталирани мощности за производство на електрическа енергия. Тук вече не е само биомасата, на тази графика се виждат всички видове възобновяема енергия, като акцента попада върху фотоволтаици и вятър. И се очаква през 2050 година ние да се успяваме да се самоподдържаме до голяма степен на основата на вятър и слънце. И отново казвам, биомасата трябва да спада. Суровини за производство на енергия от биомаса по происход. Тук се вижда, има внос, отпадъци, горски сектор, селско стопанство. И се вижда нищо. Да, така, спирам да го... това е вносът, който към момента е изключително... Така, като това е количеството биомаса, което използваме към момента, това са данните за 2022. През 2050 се очаква значително да спадне генерално количеството, а като естество, вноса да се увеличи и вече горския сектор, който виждате в момента е доста сериозен, значително да спадне за сметка на отпадъците, което е остатъчната биомаса, за която вече говорихме, и селското стопанство, което също спада. Така, използване на биомаса за енергийни цели по происход. Това отново е амбициозния сценарий, където се вижда отново, че горския сектор спада за сметка на отпадъците, който се увеличава, и на вноса. Основните изводи, които можем да си направим. Съвременната биоенергия е най-големият източник на възобновяема енергия в световен мащаб. Това си признавам, че дори мен ме изненада, но е почти 55% от възобновяемата енергия. Тук не говорим само за нашата страна, говорим за света като цяло. Възобновяемите горива се нуждаят от специална политическа подкрепа, за да бъдат приведени в съответствие с сценария за постигане на нулеви нетни емисии. И използването на биомаса за производство на електрическа енергия и отчитането на произведената електрическа енергия като възобновяем е силно зависима от спазването на критерии за устойчивост и на каскадния принцип. До 2030 година се очаква крайното потребление на енергия от биомаса да намалее в сравнение с 2022. Тук говорим при амбициозния сценарий. Спадът до 2030 крайното потребление на биомаса ще е резултат от ограничаването на използването на биомаса в секторите производство на енергия и домакинства. Тоест, тук говорим за внедряването на мерки за енергийна ефективност. Това е започнало вече като процес, но трябва да се засили значително и то само по себе си, защото, както знаете, най-ефтината енергия, спестената енергия, ще доведе и до спад на нуждите. За За каскадното вече споменахме. Да, за енергийната ефективност и като цяло, когато говорим за първична горска биомаса, това го засегна и Геннадий малко по-рано. Много е важно наистина какъв е произхода на тази биомаса, за да можем ние да я наричаме за възобновяема енергия и да наистина да говорим за устойчиво потребление. Защото не може да изсечем една гора, която сама по себе си допринася за това ние да усвояваме допълнително вече отделени и изхвърлени от нас емисии и също време да твърдим, че това е възобновяем енергиен източник. Трябва да се работи с минимална употреба на гора, най-просто казано, за целите на устойчивостта. Така че, благодаря ви за вниманието и оставам на среща за въпроси. Благодаря. Не на последно място давам думата на Петко, който пък ще ни представи още една доста иновативна технология, която мисля, че може би е малко странична, ако разбирам, на тези процеси, които Райна и Геннадий описаха. Здравейте, аз се казвам Петко. Калина, благодаря ти за повода да си сложа костюм. В земеделието и в химичния сектор не си слагам много често костюм. Много се радвам да съм сред вас тук. Всъщност това, което разказаха другите участници, всъщност е доста свързано с това, което ние правим. Ще ви разкажа историята на това, с което ние се занимаваме. В последните 10 години ние развиваме земеделски бизнес в най-бедния регион на Европейския съюз. Това е в регион на Видин и регион на град Кулва. Ние там се занимаваме доста дълго, както казах, с растяща площ, в момента около 50 000 декара. Първоначално се занимавахме с всякакви традиционни
зърнени култури и това, което правим в последните години, също в отговор на променящия се климат, е да се фокусираме върху малко по-нишови култури. Ние обичаме да често, когато имаме възможност да говорим на такива събития, освен да разкажем това, което ние правиме, обичаме да обръщаме внимание на няколко регулаторни теми, през които вярваме, че минават иновациите и са изключително важни, за да могат да бъдат осъществявани на практика. Сега чухме малко от теорията, това, което се очаква от нас да правим в следващите години. Практиката при нас изглежда малко по-различна. Ние винаги обръщаме внимание на нуждата регулаторното улесняване на съществуването на кооперативи. Това е изключително важно, особено за по-малките производители. Ние смятаме за малко по-голям производител, така че не сме в роля, в която може да се оплачваме. Но всички тези иновации, за които говорим, дали те са в енергийния сектор, дали са някои по-дребни иновации, примерно на полето, някакви технологии, от дронове до всякакви други технологии, които търсят начин да се справят с някакви вредители и прочее, често тези иновации струват пари. И малките производители, и това знаете, че е фокус на Европейския съюз, вече много години те се опитват да окуражат малките земеделски производители. Кооперативите е един начин всъщност производителите да си позволят въпросните иновации, защото в кооператива всъщност производителите си споделят разходите. И споделянето на разходи е супер, защото вместо един фермер да си купи един трактор, който струва много пари, ще си окупат 10 примерно и ще си споделят тези пари. Така че първа тема, която е изключително важна за нас, винаги да говорим за нея, когато говорим за земеделски сектор, особено за иновациите, е нуждата от това да имаме кооперативи в България, за да могат малките производители да оцеляват и те да си позволяват тези иновации, които са им нужни и да се адаптират към променящия се климат и изключително динамичния пазар, в който те съществуват. Това е единствената тема регулаторна, която ще вляза в една идея малко повече детал. Другите неща, които ни интересуват, са поземлени отношения, поливно земеделие, което все още не е толкова разпространено в България. Но заключението, което може да направим в последните 10-15 години, особено както България влезе в Европейския съюз, е, че България като цяло според нас е настигнала малко или много за западното земеделие. Това е добрата новина. Това, което ние правиме, ние се опитваме да направим вертикална интеграция и всъщност да си затворим кръга на местното производство. Чухте и двамата участници преди мен, че когато говорим примерно за биомаса, биогаз, много важно то откъде идва, за да може да се смята за устойчив. Ние имаме възможността да зърнените култури, които произвеждаме и остатъците, които имаме от тях, да имаме биогаз с инсталация в региона и всъщност всичко, което е ненужно, отива там. Нашият фокус беше не само това да имаме кръг, нашият фокус беше също това да наблегнем върху добавената стойност. България все още продължава да бъде държава, която икономиката и по-скоро е фокусирана върху това да създава и произвежда суровини, отколкото продукти с добавена стойност. Примерите са безброй много. Начинът, по който ние отговаряме на това и призоваваме повечето, не е лесно, разбира се, но това, което ние направихме, е освен това земеделие, с което се занимаваме, преди 4-5 години създадохме една изключително модерна инсталация, която работи 365 дни в годината, между другото, много съм угоден да кажа това, за екстракти, правене на екстракти. Традиционните начини за правене на екстракти използват понякога доста силни химикали, хекзан, и ние всъщност направихме една от буквално все още няколко в Европа инсталации за правене на екстракти чрез използване на въглероден диоксид, който ние купуваме. Тези, които купуваме въглероден диоксид, той е рециклиран, събран и след това ние го използваме в нашата машина, за да правим тези екстракти. И една част от тези екстракти, които правим, всъщност са суровини, взети от нашето земеделие. Нашите клиенти са компании от хранително-вкусово от хранителност от цял свят, Западна Европа, занимава се с нутрицептични, това са всичките добавки, които пиете, които може да се сетите от мъжете да имат коса, жените да имат красива кожа. Ние правим всякакви такива екстракти и също така, разбира се, и козметика. Разбира се, и с рози се занимаваме. Правим, може би, най-скъпи екстракт от рози в света. И тук също и в тази биогаз инсталация, защото след като направим нашия екстракт и вземем всичките важни неща от тази биомаса, всъщност остава една остатъчна, ние казваме шрот, един буклук, който
разбираме, че всъщност ние първо горим, дават за горене, от него правим още малко пари, прави се енергия, което е супер. Но това, което виждаме, и мога да ви дам конкретен пример от тази седмица, компанията BASF, немската компания, конгломерат, компании, като те все повече се интересуват от отпадните продукти от такива производства и всъщност те ги ползват за продукти. Дори и ние все по-рядко всъщност ще стигаме до горене, въпреки че по нашите статистики ползването на биомаса не спада, ами се качва главоломно нагоре, но ако всъщност имаме такива компании като този немски конгломерат, ние ще имаме повече възможност да им даваме този отпаден материал и всъщност те да го оползотворяват в техните продукти. Давам ви съвсем конкретен пример с тази компания. Те се интересуват от остатъчния материал от облепиха. Облепихата не е особено популярно растение в България, но обаче е изключително популярно в Румъния. Страшно много го гледа там, прилича малко на шипката по някакви параметри и така нататък. Ние сме, може би, от най-големите работодатели в региона, може би едни от най-високите възнаграждения, които има в региона, са при нас. И когато всъщност започнахме този бизнес и тази група, която вече се разделя на отделни бизнеси, земеделие, екстракции и така нататък, ние имахме притеснение, че няма да има хора, които да работят за нас. Това не е така. Когато се създават условия и когато си в регион, в който няма абсолютно нищо, което е в този регион, в който сме ние, всъщност хората има, талантливи хора има хора с умения, просто няма много възможности за тях. Така че ние виждаме изключително много добавена стойност от това да сме в най-бедния регион в Европа, не защото имаме ниски заплати, точно обратното. Ние се опитваме да окуражим този район и хората там всъщност да имат нещо, което да расте. Резултатът е, че в следващите 2 години ще направим 5-кратно увеличение на производствения капацитет на инсталация за екстракти, които имаме, и така ще станем една от трите най-големи цеха за такава технология в цяла Европа. Така че това е много, много важно за нас и се радваме, че се случва. Друго нещо, което обичаме да отбелязваме винаги, когато говорим за земеделие и за иновации, че може би те трябва да са в услуга на това да имаме едно устойчиво постоянно качество. Примерът, който обичаме да даваме, е с виното. В България има страхотни вина. Може би всички сте пили, имате някакви... В последните години ще сете за някаква изба, от която си казвате, това вино беше страхотно. Македонците също правят от мен страхотно вино. Това, което обаче ни различава от останалите производители на вино, например Франция, разбира се, световния лидер, е, че те имат изключително постоянно вкус и качество през годините. Те успяват да го постигнат десетилетия наред. И това, което се опитваме да направим, е да окуражаваме устойчивото качество да произвеждаме, да произвеждаме с едно постоянно качество, което хората могат да очакват и потребителите на всякакви продукти не са. Това беше практичната история, която исках да ви разкажа. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ви говоря. Благодаря. Това е страхотно да се чуят такива успешни истории, особено в региони, които наистина имат нужда от така. Ти няколко пъти каза окуражаване по различни икономически и не само параметри. Мен ми се струва, искам и се да отворя дискусията не само сред панелистите, но в залата. Няколко сега нишки, които се вплитат във всичките презентации и може би да задам 2 въпроса и отварям наистина за всеки, който би искал да участва. Първо, дали има достатъчно добро разбиране за този каскаден принцип за биомасата, дали той се разбира само в хората, които са, да кажем, тясно специализирани, или да кажем, политиците също го разбират това понятие и го внедряват в мерките, които така или иначе се надяваме и да обновят пък документа, който и Райна спомена. И от друга страна, дали има така по-широко разбиране изобщо за огромния потенциал на биомасата, дали има мерки, които го насърчават или дори по-скоро може би спират развитието на този сектор и дали има достатъчно финансиране, пък тук може би двамата господа могат най-добре да кажат, дали има достатъчно финансиране за разработване и внедряване на подобни технологии в България. Тоест, създаваме ли среда, в която биомасата и биоенергията може да бъде максимално оползотворена и то по най-устойчивия начин? Има ли пречки, има ли пък и някои начини, надяваме се, че няма само пречки, които пък помагат за тази сфера?
отварям дискусията и в все още доста пълната зала, но и сред панелистите, ако някой иска да започне разговора, преди, предполагам, след няколко минути, да. Може би всички може да продължим разговори с чаша вино. Петко? Аз исках просто да спомена за финансирането, исках да се хвана. Мисля, че е време наистина да разбием мита, че финансиране няма и пари няма, че няма инструменти и че финансирането наистина е голямо препятствие пред нас. Ако това беше вярно преди 10 години, това не е вярно в момента. Казвам го от позиция на привилегия. Ние сме в позиция да инвестираме, да правим продължителни големи инвестиции в технологии, в всякакви инсталации. Така че ние малко се пазим дори от финансирането поради неговия труден административен характер и времето, което трябва да чакаме. Но финансиране има, виждаме го навсякъде, така че не мисля, че това е проблем. И понякога мисля, че финансирането може да ни прави малко мързеливи, защото това, което ни прави най-конкурентния пазарен механизъм. Това, което ние трябва да правим постоянно, са продукти, които са конкурентни на пазара. България в момента е конкурентна и ако сравним с една икономика като Германия, която в момента виждате, че има изключително големи проблеми, свързано често с отнесено към цените на енергетиката. Там знаете, че е изключително скъпо в момента електроенергията и всякакъв вид енергетика. Ние сме по-конкурентни заради по-новите технологии, които използваме, просто защото там вече инвестициите не са толкова нови. Ние тук имаме нова техника, която е по-енергийна, ефективна и така нататък. Така че, за да затворя, финансите не са проблем, инструментите са там. Понякога обаче, дори да са там, те ни правят малко мързеливи, трябва да разчитаме на пазарния механизъм, за да не сме конкурентни. Благодаря. Това е доста оптимистично всъщност, което е хубав начин да завършим. Виждам, че Геннадий иска да каже нещо. Заповядай. Аз няколко неща, ако ми позволиш. Първо, чух за планираното разширяване, после ще се поговорим, мога да предложа хотел. Но има няколко неща, които също ми се иска да отчетем като фактори по отношение на биомасата и мъничко ще изляза от твоите въпроси, просто защото в хода на разговора ми хрумнах. Тези неща е важно да ги знаем. Биомасата, ако изпълнява критериите за устойчивост, е възобновяем ресурс, но все пак е ограничен ресурс. И в бъдеще, наистина, това, което ти засегна, предстои всъщност все повече конфликтни моменти в това колко и за какви цели ще може да използваме биомасата. За да приведа също така с един практичен пример, ако си представим примерно Топлофикация София, която в момента консумира 1/3 от вносния газ в страната ни, близо 1 милиард кубически метра на година, и решим, че Топлофикация София трябва да се превърне в топлофикация, която е базирана изключително на възобновяеми енергийни източници. В голяма част от годината ние можем да ползваме слънчеви колектори за производство на топлинна енергия, можем да допълваме с термопомпи, може да се помисли за геотермална енергия. Обикновено, и това са между другото примерите и от нордик страните, нали, скандинавски и балтийски, това, което те правят като комбинация на годишна база в енергийния си микс на топлофикациите, само в дълбоката зима използват някакво количество биомаса. Тоест тук, нали, когато си говоря, малко ми настръхва косата, когато чуя, че ще правим топлофикация на биомаса. Нека да не е само на биомаса, това може да бъде някакъв много малък допълващ ресурс за най-дълбоките критични моменти. Биомасата също така в следващите десетилетия ще започне да се използва и по линия на carbon capture, на улавяне на въглерод. Тук пак два конкретни примера. Ако решим, че ще правим улавяне на въглерод, някакво използване, а не връщане някъде да го складираме, нали, тези технологии, които са за utilization или storage, и ако правим това нещо с въглища, с петрол, с газ, като ги изгорим в големи инсталации, където е удобно да направим такова улавяне на въглерода, първо ние не можем да го ловим на 100%, второ, това, което сме уловили, след това, ако трябва да се използва за нещо, било то в някакъв такъв процес като вашия, било в парници, било в производството на нови синтетични горива,
те после обикновено тези неща биват или изгарени в някакви инсталации, в които вече не може да се изгори. Тоест имаме един момент на изкопаване на този въглерод. Само веднъж успяваме да го ловим с някаква допълнителна полза в цикла и след това той пак отива в атмосферата. С биомасата не е също, точно защото нали, тя е част от въглеродния цикъл на планетата и в следващите десетилетия всъщност може би все повече инсталации ще започнат да прилагат улавяне на въглерод, за да може всъщност или да го използваме по един устойчив начин, който не добавя към климатичен отпечатък, или да връщаме уловения въглероден двуокис в земните недра или по някакъв начин, нали, за да имаме трайно складиране, за да може да почнем да извличаме парниковите газове от атмосферата. Благодаря ти, Нади. Вчера не иска да добавя нещо? Да, аз бих искала да можем да съм по-оптимистична. И този. Бих искала да може да съм по-оптимистична по отношение на политическата рамка, обаче за да можем ние да имаме едни подкрепящи политици, ние имаме нужда като за начало от стабилна политическа среда, а такава нямаме и нямаме от години. И другото е, че дори да си представим един изключително положителен сценарий, при който ние най-накрая имаме правителство, което се задържа цели 4 години, от моя практически опит с депутатите трябва да се подхожда като с студентите. Ние не можем да очакваме, че те знаят всичко и че са вездесъщи. Те трябва да бъдат обучени, ще им трябва някакво време да променят, ако щеш, дори собственото си разбиране за нещата, за да могат те да подкрепят конкретна политика. Да, ние имаме натиск от страна на Европейския съюз и слава Богу, че сме част от Европейския съюз, защото това някога ни задължава ние да предприемаме някакви действия и някакви стъпки, но за да са те наистина ефективни и качествени, ние имаме нужда и от политическа воля на национално ниво, но е наистина трудно при тази обстановка, при която се намираме, да имаме някакъв реален прогрес. И факта, че имаме документ, който трябваше да е готов миналата година, но ще бъде готов след 3 години, го доказва. Така че съжалявам. Благодаря ти. Аз бих искала да го приема това като предизвикателство за всички в стаята, отколкото като, как да кажа, нещо, с което просто да се примирим. Благодаря на всички. Каня ви на чаша вино и да продължим разговора. Благодаря.